натовски и български самолети ще охраняват заедно небето ни. Парното поевтинява в 7 града. С колко и къде? Ще има ли по-строги санкции при побой над учител? Локомотив Пловдив, Монтана е дербито на осми на финалите в турнира за Купата на България. Добър вечер, вие сте с новините на Военния телевизионен канал. Аз съм Елизабет Ангарева. Държави членки на НАТО да се включат в охраната на въздушното ни пространство съвместно с българските военновъздушни сили. Това предвижда проект за изменение на закона за отбраната и въоръжените сили, предложен от Министерството на отбраната. Промените са публикувани за обществено обсъждане. Проектът за изменение и допълнение на закона за отбраната и въоръжените сили предвижда участието на съюзнически самолети заедно с българските военновъздушни сили да могат да изпълняват задачи по охраната на въздушното ни пространство. Промените изключват възможността охраната да бъде поета само от сили и средства на чужди държави. Предстои текстовете да бъдат предложени за приемане от Министерския съвет и гласувани в Народното събрание. И тогава ние ще видим кое е най-изгодно за нашата страна, кои летателни средства, на кои съюзници са най-съвместими с условията, които ние ще предложим на нашите летища, кои пилоти, наши пилоти съвместно пилоти на нашите съюзници могат да работят заедно. Заместник министърът на отбраната припомни, че на срещата на върха в Уелс правителствените ръководители на страните членки на НАТО посочиха необходимостта от съвместна мисия по охрана на въздушното пространство на страните от източния фланг на НАТО. Единствено България продължава да прави това самостоятелно. Румъния, Албания, Словения, Гърция осъществяват съвместно функцията Air Policing с оглед укрепване на сигурността на югоизточния фланг на НАТО. Правителството днес реши още да предложи на Народното събрание да приеме програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България 2020. В документа са определени основните параметри и насоки за развитието на въоръжените сили до 2020 година. Предвидено е подобряване на функционирането на системата на командване и управление на въоръжените сили и създаването на сили за специални операции извън състава на сухопътните войски. Документът определя и числеността на въоръжените сили и резерва. С приятата програма днес от правителството се поема политически ангажимент да се увеличат разходите за отбрана на 1,35 от брутния вътрешен продукт за 2016 година. В план увеличаване на разходите на 1,5 след 2018 година и постигане на така наречения ангажимент, така наречената клетва за повишаване на разходите, която беше приета в Уелс, до 2024 година на 2% от брутния вътрешен продукт. След като Народното събрание одобри програмата, ще бъде изработен план за развитието на въоръжените сили до 2020 година. Проектът за промени в закона за отбраната и въоръжените сили бе коментиран в парламента. Реакциите на депутатите от Комисията по отбраната събраха репортерът Юлиан Лазаров и операторът Светомир Ташков. Нормално е партньорите ни от НАТО да помогнат в охраната на въздушното ни пространство, коментира заместник-председателят на Комисията по отбрана Валентин Радев от ГЕРБ. Това е опция за всеки случай. Не го приемайте буквално, решаваме, че някой друг ще охранява пространство ни. Битката, предполагам, на всички, ако мога така да се израза, продължава ние да може да възстановим летателната годност и на останалите самолети, освен тези, които имаме в момента МиГ-29, с договор с Полша. Това е едната опция. Другата опция е постепенно да почваме да мислим, както ще се наложи и вече има такива обещания, с 150 милиона да се дигне бюджета и почти същия както 2014 година и следващите години, нека ви припомня, както 2012 година накрая, нашето правителство, първото правителство в Министерството на отбраната, аз бях там, бяхме направили един план финансов, който по 100 милиона всяка година отделяхме и така в продължение на 7 години ще изплатиме евентуално една ескадрила, която тогава трябваше да купим от Португалия. Нещо такова, такъв план трябва да се приложи сега и той план бе да се осъществи, да си закупиме ескадрила 8 или 10 самолета, които да съвместим и с нашите съюзници, да не са МиГ-29 или още по-зле МиГ-20. Според заместник-председателя на комисията Янко Янков от ДПС, идеята на военното министерство не е изненада, защото в крайна сметка е важно за България да се охранява въздушното ни пространство. България
ще намеря начин да си осигури охрана на въздушното пространство, дали с тези, които имаме в момента ремонтирани или нови, защото това е въпрос на чест и достоинство, не на нормална държава. Аз смятам, че ние сме нормална натовска държава, имаме ангажименти. Има сериозен недостиг на финансов ресурс в публичните финанси, всички го знаете, но трябва да намерим начин да го преодолеем това, защото става въпрос за националната сигурност на българските граждани. Промените ще бъдат гласувани в Народното събрание, след като премине общественото обсъждане на проекта. Парното и топлата вода ще поевтинеят от 1 октомври за клиентите на топлофикациите в 8 града. Това са София, Плевен, Бургас, Варна, Враца, Велико Търново и Разград. Новите цени одобри Комисията за енергийно и водно регулиране. Средното понижение на цената на топлоенергията е с 9% в сравнение с миналогодишния отоплителен сезон. То проистича от намерението на цените на природния газ с малко над 14%. В столицата понижението е най-голямо – 16% по-евтино от предходния период. От енергийния регулатор напомнят, че досега обикновено през четвъртото тримесечие на годината цената на топлоенергията винаги скача, а не пада. Новините на Военния телевизионен канал продължават. Останете с нас, за да ви покажем защо премиерът Бойко Борисов настоя незабавно да се задържат автомобилите на тези, които извършват груби нарушения на пътя. Сигнал за взривно устройство в района на Народното събрание смути работата на депутатите тази сутрин. Премиерът Бойко Борисов настоява незабавно да се задържат автомобилите на тези, които извършват груби нарушения на пътя, както и за бързо налагане на наказанията им. По време на правителственото заседание министър-председателят определи като недостатъчни законовите промени, които предлага МВР за прекратяване на нарушенията, водещи до тежки пътни инциденти. Той поиска до понеделник пакет от драстични мерки. Пред министрите Борисов каза, че не може да се качваш пиян и това да не води до предумишлено убийство. Автомобилите, които са участвали в гонките, трябва да се задържат принудително на паркинг за една година. Премиерът възмутено цитира и справка на МВР, според която само за една седмица са заловени 3000 души да шофират без книжка. Сигнал за взривно устройство в района на Народното събрание смути работата на депутатите тази сутрин. Движението по жълтите павета за кратко беше отцепено, докато спецчастите проверяваха сигнала. В крайна сметка се оказа, че тревогата била фалшива. Новината за поставен съмнителен предмет на паметника на цар-освободител смути работата на народните представители тази сутрин. Депутатите бяха предупредени да останат в сградата и да не доближават прозорците, а районът беше отцепен за кратко. Малко по-късно стана ясно, че съмнителният предмет е пожарогасител. Пожарогасителят бил открит точно тук. Секунди след откриването му пристигнаха и спецчастите. След като пожарогасителят беше прибран, движението в района беше пуснато, а работата на депутатите продължи в нормалния си ритъм. Повечето от народните избранници запазиха спокойствие, други пък дори не разбраха за инцидента. Нямам никакви притеснения. Никога през живота си не съм ползвал охрана. Притеснявате ли се за сигурността във връзка с случая с пожарогасителя, който е на Благоевград? Какъв пожарогасител е? Пак ли някоя драма като Благоевградската вълчица ще занимавате хората една седмица? Наложи се района да бъде отцепен. Дори не съм разбрал за тази работа. Ако се притеснявах, щях да ползвам полагаща ми се охрана и шофьор от НСО. Не ги ползвам, значи не се притеснявам. Министърът на образованието, който също беше в сградата на парламента, за да проследи дебата по закона за училищното образование, съзря опит за саботаж. Това саботира времето и европейският и културният начин за решаване на важни въпроси по реформите, които всички ние очакваме. Междувременно парламентът събра кворум от втори опит, а заседанието започна малко след 9 часа.
По повод инцидента, при който 27-годишна майка на ученик от Сливенското 6-то училище нападна 58-годишна учителка пред деца и родители в класната стая във вторник, министърът на образованието Тодор Танев коментира в кулоарите на парламента, че ще настоява за най-строго инкриминиране на подобни действия. Припомняме ви, че след инцидента побойничката напуснала училището. Като причина за побоя се откроява това, че в понеделник учителката е направила забележка на момчета за непристойно поведение спрямо момичетата от класа. Майката беше арестувана. Наше дело право е мъй победим. Зашлевяване няма начин да бъде доказано, включително в съда. Ще отида до крайна мярка, за да покажа на така немодерното родителство в България, че има други, които, като моята жена, никога не биха ви минало и през ум, и вие сте майки, знаете, че така не се прави. Тоест, болшинството не трябва да страда заради отделни, би го казал директно, без никакъв срам, идиоти. Защото който удра учител е идиот. Той обаче, освен идиот и освен на позорния стълб, трябва да бъде и наказан. И това ще се случи. За памет на другите, които имат такива помисли. Първа въздушна операция на руската армия в Сирия. По темата след малко в емисията. Британски археолог твърди, че открил гробницата на най-красивата египетска царица Нефертити. Първа въздушна операция на руската армия в Сирия. Руските изтребители обстрелват цели в провинция Хомс. Нападението стана факт часове след като парламентът на Русия даде мандат на президента Владимир Путин за военна намеса в конфликта. Руският външен министър Сергей Лавров обяви, че цел на операцията са позиции на Исламска държава в района на град Хомс. Това обаче противоречи на информацията на различни сирийски организации, които следят за насилието в страната. Те твърдят, че в районите на руските бомбардировки няма бойци на ИДИЛ. Малко по-рано през деня американски високопоставен военен, цитиран от телевизия CNN, заяви, че Москва е уведомила Вашингтон за започващата въздушна операция един час преди началото им. Руснаците са поискали, докато тече тяхната операция, американските изтребители да избягват сирийското въздушно пространство, посочва още американският военен. Той подчерта, че водената от Съединените щати коалиция ще продължи с вече планираните въздушни операции срещу ИДИЛ на територията на Ирак и Сирия. Последните събития идват буквално часове след като Държавната дума даде мандат на президента Путин да използва армията на страната в конфликта в Сирия. От Кремъл уточниха, че на този етап правомощията на руската армия са ограничени до провеждането на въздушни операции и за сега не се предвижда изпращането на сухопътни сили. Началникът на офисът на Путин, Сергей Иванов, допълни, че до вота се е стигнал след молба на сирийския президент Башар Асад за военна подкрепа. Решението на Русия да провежда самостоятелна операция в Сирия подклажда опасенията на редица западни лидери, че Москва иска да задържи режима на Асад на всяка цена. Това със сигурност ще доведе до вледеняването на вече замръзналите отношения между Русия и западните страни на фона на украинската криза. Страните от G7 и от района на Персийския залив обещаха да отпуснат малко над 1,5 милиарда евро помощ за хуманитарните агенции, които помагат на сирийските бежанци. Част от парите ще бъдат разпределени между най-засегнатите държави от бежанската криза, като Турция, Ливан и Йордания. Инициативата за донорската среща, която се проведе от страни на Генералната асамблея на ООН в Нью-Йорк, е на Германия. Страната е крайна цел за десетките хиляди бежанци, които всеки ден акостират на европейските брегове. Според прогнозите на Берлин, до края на годината близо 1 милион души ще поискат политическо убежище. Само Германия ще отпусне 100 милиона евро. Тези средства няма да отидат само за хуманитарните агенции, но и за подкрепа на страните, които вече са приютили бежанци и тези, които имат готовност да предоставят помощ на хората в нужда. В светлината на сирийската криза това са Турция, Ливан и Йордания. Трите държави от години са дом на близо 4 милиона сирийци, избягали от гражданската война в родината им. Именно лошите условия в лагерите провокират хората там да пробват късмета си, като поемат поусеяния с опасности път към Европа. Отделно Япония обяви, че възнамерява да отпусне допълнително 1,4 милиарда евро помощ, но премиерът на страната Шинзо Абе подчерта, че ще остави границите си затворени за хората от Сирия, които търсят политическо убежище там.
В Афганистан продължава операцията по освобождаването на северния град Кундуз, превзет от талибаните по-рано тази седмица. По непотвърдена информация, в операцията участват и части от специалните сили на НАТО. Боевете за контрол на град Кундуз навлизат в третия си ден. Независимо, че афганистанските сили за сигурност са подпомагани от въздуха от самолети на американската армия и според някои доклади от военни части на специалните сили на НАТО, операцията не върви според плановете. Най-тежките боеве продължават да се водят в района на летището на Кундуз, което е последната крепост на правителствените сили в района. Така в капан попаднаха десетки цивилни, които потърсиха убежище именно там. Падането на Кундуз под контрола на талибаните може да струва поста на президента Ашраф Гани, след като група депутати поискаха неговата оставка. Според тях, реакцията на правителството е повече от срамна. От парламентарната зала се чуват и призиви за свикването на съвета на старейшините, който да започне процедура по импичмент на президента. Падането на град Кундуз дойде точно една година от стъпването на длъжност на Ашраф Гани, която може да се обобщи с вътрешно-политически борби и ескалация на насилието в страната. Според доклад на ООН, от началото на годината в Афганистан са загинали над 5000 цивилни. Британски археолог твърди, че на прага на историческо откритие. Николас Ливс от години търси гробницата на най-красивата египетска царица Нефертити. Нефертити управлява Египет през 14 век преди Христа, един от най-известните, но малко познати египетски владетели. Според британски археолог, нейната гробница се намира в скрито помещение на пирамидата на още по-известния египетски фараон момче Тутанкамон. Тезата на Николас Сливс заинтересува египетските власти и те му позволиха да използва изключително сложна радарна техника, която може да засече асиметрият в стените на пирамидата. Най-интересният аспект при сканирането на една повърхност е, че можеш да видиш скритите неравности по стената, без да повреждаш ценните рисунки по нея. На този етап от проучването вече открихме няколко интересни несъответствия по стените. Крайъгълен камък, вторият е на Сливс, е внезапната смърт на Тутанкамон, който е погребен на бързо в стая, която не е била предназначена за него. Макар и да не е доказано, някои археолози предполагат, че Нефертити е биологичната майка на Тутанкамон и затова свещениците са решили да положат сина й в нейната гробница. Дали британският археолог е прав, ще стане ясно в близко бъдеще. Това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с прогнозата за времето и програмата на Военния телевизионен канал. Програмата на Военния телевизионен канал вече онлайн. Гледайте на живо. Всеки ден емисиите новини и предавания. На обновения ни сайт може да четете онлайн и вестник Българска армия и още. Коментари и интервюта по актуалните теми от деня. Всичко това на адрес armymedia.bg. Хотел Флагман се намира в курортния комплекс Свети Константин Елена на 8 км северно от град Варна. Комплексът посреща своите гости целогодишно. Разполага с 210 легла в стаи и апартаменти. За доброто обслужване на гостите се грижи персоналът на един бар и два ресторанта. Лятната градина, двата плувни басейна с минерална и с морска вода, паралените вани, хидротерапията и сауната, тенис-кортовете осигуряват отлични условия не само за почивка, но и за балнеология. Хотел Флагман е част от военно-почивния комплекс Север. На територията на комплекса се намират още военно-почивен дом Адмирал и военно-почивните домове Фрегата и Маяк. В утрешния ден облачността над по-голяма част от страната ще е разкъсана. Над източна България и планинските райони до значителна. Видимостта ще е добра преди пладне на места. Вятърът ще от северо-исток, север-северо-запад слаб, а в източна България умерен с пориви до силен. Минималните температури ще са между 5-10 градуса, а максималните между 15 и 20 градуса. Ето какво ще бъде времето в местата с участие на български военни контингенти. В Сараево минимални температури 8 градуса, максимални 19. Баня Лука минимални 8 градуса, максимални 18. Призрен минимални 8, максимални 21. Кандахар 15 градуса минимални, 33 максимални.